отличия от многобройни фестивали като Искри от миналото, фолклорен избор Царевец, фестивал на духовите оркестри Поморие. Днес групата обединява възпитаници на Музикална академия Панчо Дегеро София, на Академията за музикално танцово и изобразително изкуство Пловдив, както и на Великотърновския университет. Българското, пъстрото, истинското и фолклора са онова, което зарежда в посланията си. Духова музика заедно. И на къде в България без прекрасната духова музика?